Стават все по-добри братята китайци. Все по-добри. Ето го R34Z Tunismo. Не знам си какво още. PGM One Mobile. One Model. Не имам думи. Гледай какво става. Гледай двигател. Чай да го продължим от тук малко. $679 от бройка от 999. Ще едно гледаш едно към колко? Към 18. Едно към 64, повтарям, модела е 1 към 64. А двигателът просто не е нужда. Само се гледа и се цека. Хаден е честит, да и лядиш. Все по-хубави модели да изкарват. Истински професионален модел. Като за 200 лева.